продължим наистина някакъв друг начин в нашите взаимоотношения. Институциите от тук нататък ще говорят съвместно, ще говорят първо със себе си, със своите партньори и се надявам наистина на взаимни консенсусни решения, защото България има голяма нужда от това. Хората гласуваха за нормалност и трябва да дадем всичко от себе си, за да я реализираме. Толкова тежки проблеми стоят пред страната, че струва ми се, този, който не работи в интерес на хората, няма защо да участва в българската политика. А за това са необходими усилията на всички. Така че първо моите послания ще чуете в пленарната зала. Очакваме ги с нетърпение. А имате ли готовност да връчите мандатите? Мандата още в началото на следващата седмица? Това зависи обективно от два фактора. Първо от празниците и второ, аз имам едно посещение в Ереван, в Армения, където ще участвам в европейското политическо пространство. Ще кажа важни послания от името на България, както за бъдещето на Европейския съюз, така и по по-специфични теми, които също са част от нашата политика. Вертикалния газов коридор, борбата с наркотрафика, борбата с трафика с хората, но най-вече как си представяме да върнем лидерската позиция на Европа в следващите години, за което съм убедена, че ще работи новото правителство. Няма защо да бавим този процес. Час по-скоро ще бъдат свикани консултациите с всички парламентарни групи. Аз много държа на това. Правих много задълбочени консултации при назначаването на служебния кабинет. Сега тези разговори се надявам да бъдат също достатъчно дълбоки и колективни. И след това ще връча и първия мандат, който се надявам още веднага да бъде изпълнен. Да, благодарим, успех! Дайте път!